Здравейте, хора! И днес започваме една чисто нова поредица. И на кой мод? На Hexit, разбира се. Да започваме. И така... Дано ви е интересно това, което правя. Добре, ще се върнем, когато играта започне. Добре, хора. Чакайте да почна. Да, сигурно почна. Да, играта започна. Вижте го този спич така. Кома гледаш? Някой ми пише на таблета. Не, няма. Хубаво, бе. Сериозно? Пак ли? Добре, ще се върнем пак, когато дойдем. Добре, когато почне. Върнахме се! Фак. Вие ли виждате този бък? Сигурно вас няма да влиза, но няма значение. Важното е на вас да ви е кеф. Трябва да затворя няколко програми. То някакво да затворя. И тук съм се пробвал някакви неща. Фак, сериозно. Естествено. Бонус чист. Също за кой е бонус чист? Дай го. Готово. И старт! Fuck it. Oh shit. Я да го остава то спочно. Фитнес! Извинявайте, че извиках, но той ми извика на ухото. Да глуши се микрофона, моля те, снимам клип. Така, това е нашата бонус чест. Колко е красиво! И ми бъгва, майче. Казах майче. Яп. Момент, сега ще ви са... Завърнахме се. О, да, лага спря. Той се не снимаше дърма. О, да, лага спря. Нямаме идея кой той. Добре, ще го оставим. Уж не нужна нещо да се каже. Фак. И... Цък! И чакайте, вижте, че се го направя на Recipe мод, да ми кажа, ще после нещо. Ти си читнал! Някой да читне, хора, ми кеф да игра на Survival. Просто... Айде, копай. Добре, мисля от тук да се направя една
Хубава и грозна каштурка. Хубава и грозна. Уникален съм. Yes! Любимия ми камък. Марвел, както го викам. Ще Марабъл, ама аз му викам Марвел. Гей, не мога. Гей. Кой е гей? Ба. Тука. Не, няма да е тука. Тука ще е. Тука. Твък. Не. И не се чуди какво правя. Кой се чуди изобщо какво правя? Аз нарит ли съм, бе? Хора, аз имам да изперквам, да знаете. Не се чудите какво правя. То сега път разбира какво правя. Их. Марвел. Бъдър. Още бъдър. Татко бъдър. То с кому не се чуи? С Ерангирка. Да. Съжалявам, бъдър, но няма да е днес. Ко? И аз не знам. Кой ще да правя? О, чухте ли го това? Или бе... Как ще го чуя това, съм на слушалки. Добре, ще се направи на... Утре. О, какво? What the fuck? Точно така го исках. А сега, драги ми увчици, мисля, че е време да умрете. Айде, кучко, бабай. Така ли имаш община? Къде избягам, разтежи? Добре, бе. Ето я! Бошко, Гошко и Трошко. Айде, мяу, мяу. Мяу. Добре, бе. Мяу. Точно така, мяу. Бе. Бе. Няма гледай, умно. Заради тебе щупих брадата. Май, къде да е жива и здрава. Мяу. Я ще кучим мръсно. Той са тумана. Понт.
Чудно ми диша го за фучато и да го... ще намерим място. Бъдете спокойни. И не знам кажа, че пак трябва да хозна. Майче, шато я. Добре, искам да взема... О, фак. Губа втората. Поне 2 или 3 или 4 възорва. Сега имам... Какво е Филич? Стар. Зебак е Филич. Просенце, я кажа. Умрай. Порки. Пише! Любимите ми тухли. На бас 3 и 2, но падаш. Утре. Ето. Опа. Я да не барам. Здрасти, кокошка! Ка-ка-ка. Абе, аз пръдна коткодякам, че не мога. Сега 3 дена пада гадината. А що не ги обувам, бе? Батко ви е много зле. Варни са! Изрод! Коко! Коко! Но яко викат като мрат. Викат. Спрям... истински Филич! Мисля там да живея. Не, смисъл не ми се стои къща. Но няма там да живея. Истински Филич. Добре, има градинки, има къщи, но... къщи на поправка, има една къща. Майче. Майчице! Една къща ли бе? Да умреш. Пи друго. Значи, изпаля къщичката. Супер якача. Добре, господин млад Мерингей, няма да се заселвам тук. Само ще обра... Силандори! Тук ще намеря малко емералди. Ще ги затора. Че с зомбитата могат да ги убият. Ще ги запечатам напълно. Ползвам малко... Не! Не! Педро. Тайм... Ко беше, бе? Извинявайте, че читвам, обаче много ме дразни. Марвел. Сер. Айде, понете поклитнико. Поклитнико. Олей! Уникален съм, хора. Ко да ви кажа? Фак. Фак. Какъв ги? Фак. Спрусел. Ей, тук и да получи има. Да плей. Ко свети тук е, хора? Торчовете в къщата ли не мога да... Не мога да се забера. Чук, чук. Чук, чук, чук. Не ми се чук. Китов. Не ги обера всичките, че ще направя собствена фирма. Опа, съжалявам, силендурчета. Ой, моркови. Ням-ням. Добре, има кладенец, това е... Сравнително добре. Па е жена. Фак.
Ти е блявев ли с мен? Зомбита, не мойте ма... Убей! Не мойте... Фак! Не мойте ма убей! Так, духате. Кой сега е номер 1? Здрасти, Скело, Крипио и Пеко. Кой свети пак там, бе? Скело... Ой, Скело не бе Пайо. Да, бе, Пайо, бой, Скело. Някой да помни къде ми е къщата. Сега малко некурден ран. Шут. Добре. Аз да ти я направих точно спълно. Чувате ли това? Някакво стъпки. Бум, бум, бум. Знаете ли кое ще е хубаво? Да си направим една яка врата. Кое ще е якото нещо? Врата! Да се рече. Айде върто. Давай, много съм. Защо не ме подсетихте са, бе, хора? Ехе, мога да се стъкват ли? Цък, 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 та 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 та. Не да съм. Чух Скело. И сега... Фак, Ендърмен няма от това или нищо. Ще направим... един крафтинг... дейбъл. Крафтинг дейбъл. Как се правиха различни? Имам негърско дърво, тако с дърво. Да видим, какво ще стане. Я, как изглежда. Глупак. Цък. Tool Station. Така. Това е Лазарин, както ме вика един приятел. Волюм 2. Не разбрах, ама няма значение. Аз мисля да гледам. Нещо не разбрахам. Добре, как се вземат тези глави? Да. Да. Тя за това айрон не трябва да бъде. Къде? Съм сигурна. То... Рот.
Ме извинявайте, тук че псувам като мангален. Още няма да го правим ден. Айде сега. Кой иска да се бием? Овцата Александърчо. Ко? Още бъдър, аз не мога да се отърва от него. Писиета! Писиета! И зомби до тях от тъпите писиета. Мре бе, гад. Умри! Гадина, мръсна такава, смотана. Ще изя бутчето. Идем едно паяко ли няма тук? Паяко. Добре, хора, трябва да се направя речник, в който да записвам само мои измислени думи. Фак. Крипо. Още една дума! Крипо. Марвел. Айра. Яй! Точно тебе търсих, гадина. Сериозно, са нямам кирка. Ай, къде дай бъдеш. Солница. Ще направя една кирка. Трябва майранчето. Цък! Цък! Цвък, цвък. Той диаманти ли са е? Фак бе. Не бе, май беше сафир. Диаманти са бе, къв сафир магони. Самире. Айде, бързо, бързо. Мангал. И добре, хора, мисля да скупайте тези диаманти и да приключвам с епизода. Защото са точно почни. Иване, ма къде са закупи бие, бърчет? Аз тука посадих тиква. Не бъдекам се, не говоря така, но някъде доста изнемаш. Ще изям това око. Не аз хайбе. Чули пса. Че искам да пробвам нещо. Не. Къса правят такви сгоди, да? Айрон нагет. Сериозно. Да бе, и са клешки нямам. Стига е дъжд, ти си виновен. Майка ти да. Да ръгам с тази пръчка, не се ще направя. Има много голяма вероятност да ме отдаде гърмотевеса, както му викам. Диамант! You are mine, bitch. Само два ли? Тръса. Имаме си нова кирка, fuck you, bitch. Добре. И мисля да е това, хоринца. Съм яге. Чао от мен. Чакайте, да се снимаме и... Чакайте, още да сме...